През 2007 година се появява едно от първите вайрал видеа в YouTube. Сещаш се, това са онези клипчета, които за кратко стават супер популярни и споделени. Въпросното клипче 56 секунди и се казва Чарли Мюхапа пръста, като гледанията му донасят на семейството над 100 000 долара. Ех, да бях заснел аз как. Котката ми яде кърфио, да речем. Сега сигурно щях да съм милионер. Докато в сайта се появяват нови и нови функционалности, рекордите просто не спират да растат. През декември 2012 година се отбелязват 1 милиард гледания на видеото на песента Gangnam Style на звездата от K-pop музиката Psy. Това обаче е нищо в сравнение с песента Despacito, която е гледана над 4 милиарда и 600 милиона пъти само в рамките на година. Dynamite на сензацията в K-pop музиката BTS пък има над 101 милиона гледания само в рамките на един ден. Ако искаш да изгледаш видеото 101 милиона пъти, това би ти отнело има няма 71 години.